Здравейте, добър ден, добре дошли в поредния епизод на подкаста на BTV за спорта без клишета. Мой гост Росен Бърчовски, селекционер на националния отбор баскетбол. Добър ден. Добър ден. И двамата се хванахме, че тази материя ни е малко чужда с семантиката на подкаст изкуството, но сега ще го опитаме. Аз вече го опитам няколко седмици. Абсолютно. А за вас може би е нещо ново. Да, не съвсем ново. Сте политически и обществено активен човек. Последните дни какво ви ангажира вниманието? Последните дни... Питам, нищо, защото чета често... Да, нищо по-различно от половината свят от Европа, тия неща, които се случват. Вижте тази снимка. Вие бяхте политик малко, нали? Това от тогава ли? От министерство? Не, това не е си е от някой матч, не мога да се сета. Така, да, бях за малко в политиката. Ма така изгледахте и като заместник министър, нали? Горе-долу. Знамената на България, костюм, вратовръзка. Да, така изглеждат заместник министрите, ризи, връзки. Защо съгласихте? Беше малко изненадващо. Още по-изненадващо си тръгнахте тихо и без разправия. Не можах да откажа. Беше това при правителството на... Това беше служебния кабинет на... Да, на Стефан Янев беше премиер. Само че при мен предложението дойде от патрона на това правителство. От президента? Да. И... Че той Стефан Янев малко не споделя вашите политически виждания? Съвсем. Предполагам, че и президента. Не, то беше ясно, аз им казах, че... Да. Аз съм десен човек и не съм го крил никога. Аз също гласувах за този президент, защото така беше алтернативата. За първи път в живота си гласувах за президент, който по-скоро е червен, но някак си... Имах желание някои неща да пробвам, не можах. В интерес на истината, нито времето имаше, нито тая позиция, колкото е да е висока, заместник министър не стига. Там, за да направиш нещо, трябва да си министър. Или да сте някакъв екип, който работи доста време. Така че не съм... Ма по ваша вина ли? А по ваша вина, глупости. По ваше желание ли си тръгнахте или просто... Не. Аз... Защото малко тихичко стана всичко. Изведнъж една заповед. Аз бях обявил, че ще бъда за кратко. Първо, защото ми предстояха много важни мачове с националния отбор, лагери. И второ, планирах една доста тежка операция, която трябваше да направя. И тя се усложни. Аз и се забавих, той служебния кабинет, който беше уж за кратко. Да, то стана твърдо. Да, така че се наложи да си тръгна. Трудна работа. На мене ми беше много познато, защото баща ми беше в Горе. Да, но вие не можахте да го отмине. Той все пак беше време. Не можах, но... Той беше председател на агенция, но с рамка. Не беше, да. Не беше министър. Точно беше председател на агенция. Та не ми беше чуждо и материята не ми беше чужда. Но, казвам, има много неща, които могат да се направят. Трябва да има воля и трябва време. Този новия министър буди много духове в спорта. Как работите вие във вашата федерация с него? Ами сега аз пряк контакт не съм имал и не го познавам. Георги Глушков контактува като президент. Съсвърмах действа, скара се с всички възможни федерации или с почти всички. С нашата не съм чул. Стана едно забавене на плащането много дълго време, но не само заради нас. Дали той забави нещата или бюджета се забави, или двете не могат, но тръгнаха нещата. Защото преди вас беше Антонет Костадинова в предишния епизод на подкаста, тя каза, че 5 месеца не са вземали заплатите си стрелците. При нас беше някъде около 5 месеца, но тръгнаха. Така че оценки се още не мога да дам. Не, че не искам, иначе ме притеснява нещо, но трябва да малко време. Госпожа Дашева и тя се тръгна. Тя се тръгна, чух, познавам се лично с нея. Но не съм я виждал и не знам какви са мотивите. Чух едно нейно изявление, чух и на Радостин Василев в обяснението. Нещо не са сработили заедно и очевидно разминаване. В политиката на къде гледате? Вие сте изключително десен човек от тези най-десните едно време, които ходиха по Ровмос и по протестите. Сега... Всъщност това бяха и моите някои политически пристрастия. Сега не мога да видя тези хора, те някъде изчезнаха и ги няма. Да, не, аз не съм се променил, аз не съм от тия, които се променят. Аз съм си такъв, 30 години, едно и също. Също е клубната ми приема длъжност. И тя е повече даже от 30, тя е към 60. Тя е към 60, да. Еми не, сега какво гледам? Гледам като всички нас. Тази война ме втрещи просто. Аз не мога да... Не ми го побира къла и това е. Каквото ще е обяснение да се дават, какво денефицират, какво правят, какво се е случило, направиха света, обърнаха го с главата надолу. Неприятно ми е всичко, което се случва. А във вътрешен план? Тези млади хора, които дойдоха, все още ли са? Ми, младите хора, с вашето да лично аз ги подкрепям, въпреки че има страшно много и външни, и вътрешни грешки, не ги крия от всяко естество. Но не криват
геополитическата бръзда. За мен това е най-важно. Да, държат е здраво, въпреки че точно, е такова. За, за мен е в момента най-голямата опасност да не тръгнем назад. Геополитически. Точно така. Това е, което най-много ме интересува. Останалото се оправим. Криво-ляво ние оцеляваме. Естествено с 300 кусура. Но тук е пълно с хора, с прослойки, пети колони, които само малко да им дадеш и ще дръпнат България в обратна посока. Тя едва ме влезе в правилния път, защото бяхме много назад и много страни, нали? Както знаеш, не само назад и в страни. И сега поне вървим в правата посока, така че те имат моя толеранс. Ма и те не са много убедителни, или то не е лесна работа да бъдеш между големите сили. Не, това малко да, не, ще видим, ще дадем, няма да дадем, ще ремонтираме. Комуникацията, да, комуникацията е трудна, коалицията е трудна, много, много е тежко. И им се падна да работят в супер трудна ситуация. И война, и инфлация, и енергийна криза, и ги натискат и отвътре, и отвънка. Много е трудно. Така че на този етап лично аз ги подкрепям, но не ми е проблем да изкритикувам каквото не ми харесва. Когато баща ви беше председател на агенцията, обсъждахте ли политическите теми или той много не се дописваше вас? А, не, обсъждахме много. Ма слушаше ли ви или просто е така си? Ами, той беше много труден на слушане. Да, така съм чувал. Така съм чувал. Значи той... Много сме говорили, но много трудно. Той беше зодия Овен. Това там с соката сте вие, нали? Да, тук нещо ме учи да стрелям. Съм доста малък, не знам кога. Вие слушате обаче или щете нещата, трябва да слушате? Еми беше страхотен характер, нямаше как да не се слуша. И като политик ли така? Той как там се сработваше? Беше майка ми, Бог да я прости, много се притесняваше. Той влезе в конфликт с дещо имаше народ. Ама защото беше убеден в правотата си? Или защото... Беше абсолютно убеден, че трябва да се правят промени. Защото спорта пълнен, както се управляваше в предишната система, вече беше невъзможно. Това беше страшен проблем. Не можеше вече да има ведомствен спорт на Министерство на отбраната, на вътрешните работи. Вие имате ли чин от армията, бидейки армеец? Ами от запаса съм капитан. Значи в ЦСКА последно, мисля, че бях старши лейтенант, когато се уволних, 91-а година. Ние знаят хората, в ЦСКА бяхме военни, да. Офицерски така. И последно старши лейтенант и само от запаса, вече трябва да съм един чин нагоре капитан, ако ни призуват, че съм... Е, да не ви обиждам, мисля, че вие сте над възрастта за... Путин дигна възрастта на 60 в Русия, за да може да... Аз имам сила. Имате ли? А бихте ли заткало за смисъл? Имате сила? Те много хора, българ, ама ако дойде да не дава Господ, да, не съм сигурен. Да, аз обичам българ. Не съм сигурен дали... Да, като дойде такава ситуация, тогава се вижда и на приказки, нали? Много лесно. Да веяме знамена и да пееме... Боят настана, да. И аз не обичам. Обичам да правиш нещо за България, малко да е, ама нещо да правиш, а не да ходиш гол до кръста с потури в реката и съзнаването и с тъпана. Тези ни ги харесвам. Това, което правите с националния отбор, според вас, важно ли е за баскетболната част на България? То може би е риторичният въпрос, ама... я ми кажете, това са вашите хора, които скоро ще съберете. Сега като гледахте футбол на националния отбор, примерно с всички тези слаби мачове, Северна Македония, Грузия, аз бях на стадион в Разград за мача с Грузия и на Ясен Петров му казах, че някакси, не знам, той ми каза, какво да ги направя, те играят за България, как да ги мотивирам повече. Видимо беше едно такова размотаване по игрището. Вие сте национален селекционер, как се говори на играчи, когато трябва да играят за България? Футбол ми е толкова на сърце, аз буквално два пъти в седмицата до съвсем скоро играе в футбол и той играе с футболисти. И то футболистите футболисти. И гледам всичко и много ми е мъчно за това състояние. Трудно ми е да критикувам, защото аз съм колега, да, ние сме двамата колеги. Сега ако взема да говоря, те това не правят, това не правят, много неколегиално. Но това, което с просто око се вижда, че някакво, първо има някакво бездушие, второ, те ни смачкват, физически ни смачкват. Аз не знам, уморени ли са или са такива. Ние не можем да стигнем до демонстрация на някаква техника. Ама аз гледах едно изследване, което излезе няколко дни по-късно. То е на база на тези физическите изследвания, които се правят на футболистите. И в него се казваше, че
играчите са тичали и са бягали малко, но не защото нямат тая робната възможност, а защото са пестили, смисъл. Те като показатели са, нали, не са уморени. Показателите им показват, че кислорода в кръвта е добър и могат да тичат. Проблема е някакъв друг, най-вероятно. Ако е проблем на мотивацията, всичко да се хвърля на треньора, не мога да си обясня. Това са хора, които въобще не са се доказали. Ако на времето един Стоичков е можел да си позволи на някой мач да играе немотивиран, или Бербатов, го разбирам, въпреки че за Стоичков аз не си спомням такъв филм. Но тези футболисти, някои от тях играят чужбина, но на пейката се, да, те не играят. Съжаление, да. Другите тук в България са с някаква средна роля. И ако и ти с такова име нямаш мотивация, просто нямам обяснение. И сега като се почнат, треньора трябва да ги мотивира. Добре, бе, треньора хубаво, трябва да е психолог, трябва да ги мотивира. И аз търся в форми, някога съм успявал, някога не. Има талантливи хора в тази насок. Има и не толкова, да. Сега, ти, че Папазов е талантлив в това отношение, нали? Ти е такъв. Аз съм до някъде. Някой път цела ваксата, някой път не. Не съм от най-големите мотиватори. Но не мога да си представя, когато нищо не си постигнал в националния отбор и да излезеш немотивиран, какво обяснение? И по каква причина Грузия и Северна Македония са мотивирани? Че са по-големи националисти от нас? Защо? Македония, може би, Северна Македония. Грузия са такава нация, известна с обичта си към народа си, към всичко, ама не мога, аз съм консервативен. Това е националният отбор. На времето, като играех и като чуех, че ме викат, повикват, пратят писмо, и аз не спях, аз чаках да отида там, да се сложа фанелката. Как да ви обясня това? Сегашните такива ли са, като дойдат при вас с такива очи? Аз имам късмет тук, тия 2 години и половина, които работя, да работим с страхотно настроение, дух, мотивация. Сега, вярно, че това е вързано и с добри игри. Значи много е трудно, като те бият и като не играеш добре. По-лесно е, като играеш добре, тогава стават нещата. Ема ето Босна, приема, не биха, Баяни биха, пък после изплувахте някакси, така че случи. Но и аз съм подбрал състава горе-долу в тази насок. Значи в този състав със сигурно можеше да бъдат играчи с не по-лоши качества, даже по-добри. Лиших се от хора, които тролят атмосферата. Много е важно колективните спортове да си подбереш хората. Налага ли се? Трябва и да ти вярват. Трябва и да ти вярват. Ето на вас, ако не вярват, нали, в общи ли на кой да вярва в борски баскетбол? Да, те не... имам такава удоволствие, кеф да работя с хора, които ме гледат в очите. И Везенков ли? Малкият Везенков. Той е бащата... В разговорите, които водиме до сега... Да, а на терена не сме срещали заедно. Аз за първи път сега очаквам сега с нетърпение да... Отидахте чак до Латина да говорите с него тук при няколко дни. Това беше жест към него персонално? Точно, или... точно така, абсолютно. Президента на федерацията Георги Гушков и аз отидахме до Латина, за да покажем отношението, жест и да се разбереме твърдо как ще действаме това лято. Обещали, че ще играе сега с Литва. Беше много хубаво, аз бях в Сърбия за Final Four на Евролигата. Никога не ми се беше случило. Залата беше брандирана с неговия лик. Не бях виждал никога на баскетболто. Нямаше и кога да виждам до сега. Нали, виждал съм покрай волейболистите брандове с български волейболисти, но български баскетболисти, цялата зала Штарк Арена, ми ще се казва сега Белград, беше с бранда на Везенков. 13 000 гърци скандираха Саша, беше... Много хубаво. Чудо, това е неговото постижение, е трудно сравнимо, огромно. И въпреки това ще играе за България, защото спокойно може да каже, тренер, 10 месеца ме изтискаха в Олимпиакос. Те там дори... Абсолютно. Имам контузии, имам следващ сезон, милионен договор е близо до милионния, разбери ме. Абсолютно е така, можеше да го направи, но не го направи. Каза, че му трябва просто 2 дена, като свърши и събере багажа и да стигне с кола от Атина до Самоко. Е, той, господин Везенков, старше мисля, че се погрижи. Ще намерят начин да се погрижи, но не само и той. Същия случай е с Дибосът. И там е много особена ситуацията. Супер тежък сезон. И трябва да дойде, при него договора и му изтече. Той имаше 5-годишен договор да играе за България. Още преди година и половина. И сега, на место да се прибере в щатите и си почива, ще дойде да играе. Значи това трябва да се оценява. Много силен сезон Галатасарай, защото... Убийствен сезон Галатасарай. И така са и другите. Има момчета като Чавдар Костов, Сашо Янев, вече са по 32-34 години.
спокойно можеха да кажат, адски е тежко това лято, трябва да събереме сили, но, но не, всички са на линия. Това ме радва. Когато играч като Везенков е в отбора, по някой път не е ли опасно фокуса да бъде върху него? Не медийно имиджо, а игрово и останалите някакси да сами да се да оставят отговорността върху него. Защото ние от времето на Стойков, аз помня Стойков като играеше дойде Пини Гершон и каза, че България играе крос баскетбол, Стойков стреля, всички се кръсят. Това беше... И не знам дали беше далеч от истината. Ами... Сега беше, той и преди това и при мене, когато беше основна фигура. Да, Жор, на отбора. Жор, страна на всички други. Много на него. Не чак така, бе. Тук случай е такъв, хората отстрани ги гледат и казват, отбора играе добре. И сега като се прибави Везенков, ще стане... Стане още по-добре. Да, а нещата не винаги са така, защото нито той е извънземен и, и може да фана всеки един отбор и да го бие сам. Другите трябва хем да играят играта си, хем да не се фокусират толкова върху него, хем да поемат отговорност, обаче и да го използваме, имайки Везенков. Сложна работа. Така че ще видим как ще случат нещата. Мисля, че балансът е точната дума. Трябва да се намери от всичко по-малко. Само какво отивате, защото Ботевград няма хотел. Нали, в общи линии малко тази промяна, защото залата в Ботевград носи друга атмосфера, да не обиждаме хората само. Няма колебания за Ботевград, там е страхотна атмосферата. Обаче наистина, просто организационно няма дори да няма. Дори сега на финалите при затворена зала, бях хората извън залата. И отиваме, добре, че сега пък в момента залата само ако се пълни, има ентусиазъм, аз мисля, че и там ще я напълним. Има много добри условия. Важно ли за нашия отбор? Защото ние хубавата си победа направихме като гости и то при доста смазаща обстановка. Много важно. Един матч ни трябва да спечелим, за да се класираме. Литва обявиха ли ростера? Там големите им играчи ще играят? Още не. Не знаем. Ще чакаме. Още така шампионатите, и аз чакам да свърши. Той е за да бъде... Главата ми е вече групата, която ще бъде 14-та. Да, намалите малко, да, 14-та. Да, просто да свършат мачовете. Голям успех в общи линии, нали? Европейско първенство, много близо за една, да, много близо още една крачка да изиграем още един етап от световните квалификации. Да. Спрямо това, което си играе България, мисля, че... Да, и играме добре, играме равностойно с всички отбори, което не е добро състоянието на спорта ни у нас, а нашия мъжки национален отбор стои равностойно на най-силните, което е добре. И работиме добре, и колектив има, и дух има, и химия има, но има и талантливи баскетболисти, много талантливи, и млади се появиха, и които играят и в чужбина. Дай Боже! Имаше едно момче в Байер Мюнхен, на един камп го гледах на Буба, къде отиде, той някъде се загуби по пътя. Той си е в Германия, да, позагуби се малко, вървеше страхотно. Сетих се за него, защото от студентите се е му ясно, Коцето ясно от Испания. Има ли някой някъде, където играе и така ние хората малко не знаем за тях? Появиха се деца на по 14, 15, 16 години. Това са деца на емигранти ли? Деца на емигранти, баскетболисти, български баскетболисти, 90-те години някъде заминали по света. Има едно в Нова Зеландия, едно в Австралия, в Америка. На сестра ми, момчето, е на 15 години, е 2-2 и върви страхотно. И ще играе за България. Сега му предстои да готви се да... 2-2. Последна година. Ще и вета не е много висока? Ивета е 77-8 за жена висока. Мъже е волейболист 2 метра. И той върви страхотно. Бро. Не, че ми е племенник. Но има още деца. И те са вече в полезрението. Интересно. Как ги намерихте, примерно, тези в Австралия, в Нова Зеландия? Ами някои се обадиха сами. Така ли? Да, обадиха се, да. Бащите се обадиха. Са минали преди много години. Детето почнало да тренира и стигнало до някаква възраст. И казаха, че вече са готови, ако имаме желание. Даже включихме едно-две. Така ли? Да. Сега в разширенство? Да, не в мъжкия. Да, в младежките формации. Ще дойдат сега лятото да ги видите? Да ще дойдат, че ги видим и ще участват. Ама че хубаво. Да. А тук българските деца как се развиват? Има много като бройка. Има и талантливи. Мене мисля, че той много повече да е. Но нещата са по-скоро добри. Не мога да се оплаквам и да кажа много е зле положението. Страшно много деца има по клубовете.
Особено в мъжкото направление, по мъчетата е много тежко. Ние там имаме големи традиции, знаеш, женския баскетбол. И не може да измислиме нищо. Просто се позагуби интересно. Ама тя кризата е европейска, не е само българска. Но иначе в мъжката част, до 20 години националния отбор, където Георги Младенов е треньор, ми те се имат европейско и тяхното е в Грузия. Тяхното е в Грузия, да. 17 юли. Еми те с Коцето и с Емил ще бъдат много силен отбор. Аз мисля, очаквам там много силно представяне. Фактически те. Ама има и много хубави крила, гардове. Да. Сега мога да звуча малко оптимистично, така, но не е само празни приказки, не си ги фърлям така. Вие когато поехте национален отбор, пак така оптимистично ли го поехте? Или си мислехте, че след победата над Франция с това, което Любо Минчев постигна, някъде максимум беше и оттам само надолу? Не, аз и вярвам с националния отбор, просто съм уверен, знам какво права и абсолютно винаги съм оптимист. Колко пъти сте били начало на национален отбор? Писа е четвърти. Като цикл. След всеки следващ казвали ли сте си край, нали това вече? Никога не съм. Изморен, обиден. Подавал съм си оставка сам, не е имал успех, не е имал добри резултати, но не съм си казвал никога. Винаги съм знал, че ще дойде един момент, който пак ще поискам. Ти Росен, нали? Вечното клише. Да. Сега Тити иска други неща вече. Той не иска национален селекционер, той иска президент на федерацията. Тити. Е това вече е Венеца. Тити президент на федерацията, Росен треньор на национален отбор. Вчера, при няколко дни, с Везенко старши се видяхме и му казвам: Сашо, вие ще закриете с Тити българския баскетбол, всичко ще изчезне, вие двамата ще идете една маса, ще спорите, ще се псувате, ще се ругаете, ще се прегръщате и така ще си... И така ще свършим. И така ще си свършим, да. Та, не знам дали бях права в тази негова оценка, ама... Не го знам дали ще иска категорично да се кандидатира. Водихме един разговор. Тези хора тук, не знам дали ги виждат добре зрителите, Слави Матакиев и Чакмаков. Аз като бях дете, вие двамата Слави бяхте в Шумен, в Икосота и първите мачове, които гледах така истински, аз бях от Търговище дете и ходих и вие бяхте там начало на шуменски отбор и като видях тази снимка много се зарадвах, защото... Не, аз на Шумен не съм бил, играехме с тях, аз бях... Така ли беше? Да. Слави беше спортен директор там. Жалко за Шумен, че не се ви взели. Сашо Чекмаков си беше президент на баскетболния клуб, той сега помага, вече не е така официално. Не е ли така? Не е президент, там Робер Гирков е президент, но помага. Вие ще върнете ли някого в баскетболна отбор на ЦСКА? Ми не е тайна, че те са Саша сте се много близко до връщане на отбора в лигата за този сезон. Не е готово още, не е завършено, но е просто... може да се върне в ЦСКА? Така ли? Да. Сега още тази година? Да. Така? Още от есента. Хубаво ще е, защото трябва да има ЦСКА. Къде ще играе? В неговата си зала? На Къра? На Къра направиха прекрасна зала. Остава съвсем малко да получи мисля 15-16. Последни стъпки, заличката е прекрасна, чисто нова, много модерна. Ама при матч Левски ЦСКА. Дано и Тити да удържи положението да има отбор. Матч Левски ЦСКА трябва да се играе някъде другаде. Ако има. Така ли ЦСКА може да се върне в. Сега още? Да. Въпрос на какво? На бюджет? Въпрос на завършване на разговори с хора, които са дали обещания за финансиране. Не е още факт. А какво стане с лигата? Ще стане с отбор повече ли? Тя сега е с 9? 10? Тя сега е с 10. 10 ще запазят ли всички? Имате ли идея? За съжаление има няколко проблема с няколко клуба с проблеми. Няколко, това е лошо. Но, да бяхте казали един... никой да не. Нищо ще станат 11, няма страх. Да бяхте казали един с проблеми и дойде, ама няколко не звучи много добре. Не звучи. И Левски с проблеми, нали? Дано ти издържи положението там. И проблеми, и има и други с проблеми. По-скоро повечето с проблеми и по-малкото са без. Тя без проблеми са... Финалистите, двата финалиста и... И Плевен набрях хубава инерция, дано да удържа там положението, не знам какво е кост. Да. Не, това с ЦСКА е изключително важно. Не е станало и не е новина, защото не е станало. Може и пак нищо да не стане. Защото знам, че и Сашо и Робърт бяхте... Втори отбор в София, хубаво да има сблъсък в ЦСКА, да влочи. Бяхте предпазливи там в ЦСКА, защото си казвахте, докато Лукова в баскетбола няма смисъл да... Нали, тая доминация ЦСКА не мога да играе за второ, трето, четвърто място, пък не мога да се бори с парите на Лукол. Го играл този филм с нисък бюджет, ние сме ЦСКА, играем срещу Левски, те са силен отбор и опасността да те пребият е много голяма, а феновете търпят да им обясняваш, че имаш по-малко пари и не е приятно. И за Роберт и за Сашо това решение, но трябва да се... влезе веднъж в тая лига, защото не може да продължава. Те имат прекрасно изградена школа, стигат до юноши и си тръгват децата. Вече ще загубят мотивация. Така че трябва да се направят усилия и с риск с по-млад отбор и да губи.
А когато застанеш пред феновете честно и кажеш, вижте какво, това са ни парите, ще играем с българи, с млади българи, ще падаме, подкрепете ни, хората разбират. Не са толкова... Бе, те и във футбола разбираха, ама пак нещо... Ама трябва начинът по който комуникираш, бе. Сега, да. Сигурно има 20 човека, с които не можеш. Но останалите, аз имам страшно много приятели. Това са нормални хора, които като застанеш, като му обясниш, е по този начин, защо не те разбира. Не знам, вижте, че пак нещо не се разбират. Ето Левски намериха човек, на който вярват, на Станимир Стоилов, и стадиона се напълни. ЦСКА не мога да намеря човек. Скоро за който... първи път се виждах с Гриша Ганчев, се срещнахме някъде в министерството и си поговорихме. Вие го познавате вероятно от... Не се по линия на спорта, не сме да. Си говорили, но... Вие приема вярвате ли му, че той има добри намерения към ЦСКА? Аз съм абсолютно вярвам и това е на този етап единствения ход, няма друго решение. Но имат проблеми с комуникацията. Факт. Там решими ли се според вас? Чакайте ви налево. Ми, защото... решими се, няма нерешимо нещо. Има само едно нещо, което не може да се реши. Това е като човек си отиде от този свят. Всичко останало е решимо и има съвременни средства. Ако никой не е длъжен да умее да комуникира, обаче има модерни средства, има хора, които... Ето, сега вижте другото ЦСКА. Другото ЦСКА обра легендите на ЦСКА и някак си води в битката за тази глупава дума за автентичност. Като нещо не ти се отдава, няма срамно. Просто трябва да намериш хората, които им се отдават нещо. Болка ви е ЦСКА, нали? Вие ходите ли на футболни мача? Прио на купата ходихте ли на Левски ЦСКА? Един на 0 на Васил Левски. Не ходих. Гледам всичко, не пропускам. И на стадиона не съм ходил. Не ми харесва атмосферата там, където преди, когато съм ходил от дете, баща ми ме е водил от 2 годишна, като съм проходил. И като влезахме горе на трибуната на ЦСКА, и то бяха освен футболните хора, сега това е ясно, там генералите, полковниците, шефовете, ама те разбираха от спорт. Обаче бяха спортни хора, треньори, журналисти. Сега съм ходил няколко пъти. Не ми харесва атмосферата. И нали имаше един обществен съвет? Светла Петрова беше, вие, Елин Рахнев. Имаше. Сигурно много хора, не мога да се всички, но имаше такива опити. Да, изчезнаха. Няма не такова нещо. Няма такова нещо. Но просто те трябва да си намерят тия неща, които не са добри да си ги оправят. Ганчев съгласи ли се с вас? Или той малко, доколкото знам, не се води, не се кара? Не, разказваше ми нещо за стадиона, за отбора, такива неща. С мен. Сега аз съм човек от баскетбол. Ако нещо поискат да чуят с удоволствие. Ми мога да си поискате залата на стадиона, че тя е в ужасен вид, ако още не, има. Не, залата... Или там вече няма шанс за тази зала. Няма шанс за тази зала. Да се прави ремонт на този стадион. Той има намерение сериозни, това съм сигурен. Да се прави ремонт. Вие сте били в администрацията, възможно ли е въобще това нещо? Възможно е. Възможно е. Това да се нарича Франк. Как ще влизат багери? Кой ще прави този ремонт? Как ще влизат по алеята на Борисовата градина, самосвали, багери? Не мога да си го представя това. Всичко може. Когато има желание. Вероятно. Ако има финансиране, има шанс да стане. Пари да има. Няма нещо, което да не може. Вие как станахте от ЦСКА? Баща ви заведе? Моята фамилия. Защото майка ви е, да, това ще я кажа, майка ви е легенда на Славия. Баба ми, дядо ми, вуйчо ми. Ама живеехме в Лозенец, да, баща ми беше играч на ЦСКА, треньор, и аз почнах като дете баскетбол в 10-11 години в ЦСКА, и там си ми беше и квартал и така нататък, и казах, Славия е много хубав отбор, ама моят отбор от ЦСКА, си го избрах и така, не ме е натискал никой. А той е ЦСКАР ли или просто професията го прати ЦСКА или той е славис, баща ви? Баща ми беше особена работа. По-скоро той си от ЦСКА естествено, защото много години беше там, но с сантимент към Славия. С бели идеи, нали? Да, с бели идеи. Такава ни е фамилията. Ходихте в Съединените щати, когато майка ви влезе в баскетболната зала на Славата, как се почувствахте? 2001, да. Тогава беше невероятно... Моя кум, професор Ефрем Ефремов. Мой рецензент на дипломната работа в журналистическия факултет, да, поздравяваме. Който е най-големият специалист по NBA. Там знае всичко и гледа много. Е специалист във всяко едно отношение. Де. Тогава дойде покана да отида да взема посмъртно награда влизането на майка ми в залата на Славата.
И аз викам, какъв съм аз, майка ми, там са огромни фигури, ако беше жива тя да отиде. И той ме нави и каза, това е невероятно, и те, понеже трябваше да имам придружител, заедно ходихме, той беше с мене. А сестра ми беше ли тогава съедина, че ли не беше? Що не взехте? Не, сестра ми си беше още тук, не, двамата ходихме. А помните ли кой беше в випуск, в който... Помна ги всичките, сега трябва, нямам ги пред мен като имена. Значи един огромен треньор, 4 или 5 пъти треньор на шампиона на NBA с 3 отбора. И... Те, общо 7 човека с майка ми, 6 един треньор и другите 5 бяха олимпийски шампионки, NBA шампионки, шампионки на Европа. И като ни качиха горе на сцената, вътре имаш, в залата имаше към 1000 човека, дълги рокли, червени килими, папионки, фракове, цилиндри и ни качиха горе. На мен ми излезе херпес за една минута. Пребледнях, причернявам я. Ай, трябваше да говоря. Трябваше да говоря на английски. Английски, аз говоря английски прилично, ама точно там да говоря на английски. И две от жените, и двете бяха... От лауреатките на... Да, да, две от тях. Едната беше шампионка и на Италия 5-6 години. Страхотни жени. Видях, че ми става лошо, ме фанаха за ръка. Така е? И вика, дръж се. Така, и като ми дадоха думата, аз си бях приготвил някаква реч. Въобще не знам как е, обаче хората много топли, много, много добре ни приеха. Невероятно живея. Аз имам филмче на това. Дойдоха, наградата на майка ми е толкова голяма. Тежи 60 кг. Една страхотна архитектурна такава баскетболна композиция, много красива. Дойде с някакво карго един месец. Това ще я кажа, успяхте ли да я докарате тук? От Штатите я допратих. Да. Да. Къде е? Ами вкъщи. Що не ядеш? Вкъщи, значи много неща ми взеха, ама това не го дам. Кой ви го взе? Благородно цяло? Не, дали, аз съвсем скоро дадох на музея в Нася. Да, смисъл, как казахте, взехте, понеже смисъл, вашето семейство, бая съм вземали годините назад, да, режимите, да, реших да не би някой да е национализирал. Това съм решил да не го опитам. Новата власт нещо да е. Не, не. Не е ли по-хубаво някъде да бъде видяно това нещо? Аз приемо не знаех въобще, че има подобно нещо. Колебая се в музея на Националния стадион и може би трябва там да го дам. Да, само извиняйте, нали, то е хубаво, е сантиментално, а малко егоистично да му се не види, защото не, майка ви е не, легенда. Не, и... Сега тук ти ме убеди, ще го се. Еми да, да. Нали, понеже и вие може би, и ние често казваме, играчите нямат памет, играчите не познават поколенията, играчите това, играчите онова, феновете също, как да го... Не, аз съм убеден. Трябва да видя жена ми как да го убеда, там ще е много тежко. Е, добре да, ама... Защото е красиво. И хубаво да, ама сега вкъщи сложете нещо друго. Така си мисля. Или поне намерете начин, публично го покажеш, па после си го приберете. Ще го изнеса, като я няма. Сега те сега като си направят, ама тя пък е на Славия, не става. Те пък Славия, имат ли зала, нямат ли зала, какво не, става там Славия, не става. Трябва да е някъде на Националния стадион. Национална стадион ще е хубаво. Тя ще се зарадва госпожата на Националния стадион. Mm-hmm. Но да гледа. Вие имате две дъщери за ваше съжаление, може би, че не можахте да ги натискате да станат баскетболистки. Ако бяха момчета, може би щяхте да натискате по-здраво. Те бяха. Да, да, това помня, че бяха, ама явно натиска им помогна. Да, ако бяха момчета, щяхте като баща ви малко по-дидактично да... Ако бяха момчета, щях повече да натискам, ама... За вас важно ли е след време те какво ще изпитват, когато споменеме Троса Марчовски? Е, те не пропускат мач, гледат и разбират. Разбират много и се вълнуват. Така че и пътуват с мене. Още на първото европейско 2005-та в Подгорица, като бяхме, те бяха на 15 и 17 години и си... Ние бяхме там 3-4 дена по-рано и почва първия матч с Хърватска. Аз бях там, разкажете го за зрителите. Аз, да, с Хърватска. И какъв отбор бяха Хърватска. И ние, да ги... После и Турция за малко да биеме и Хърватска. Много си цялото първенство. Да. И... Зад нашата пейка беше българската агитка. И аз първото нещо, което адски се изненадах и ме зарадва. Видяхте дъщерите ли? И в този момент се обръщам и виждам двете ми дъщери. А вие не знаете, че ще знаех. Така? Те са с влак. Така ли? Да. С влак пристигнали. А ние имахме чартерен полет, аз можех да ги взема. Но нашето семейство е такова винаги. Никога те, нито те ме помолиха, нито аз ще да го направя. И ме се качили на влака. И си бяха там. Сега се гласат да идват в Билиси на европейското. А в Берлин?
Ми в Берлин трябва да идват. Съм днес с Коста Илиев, пихме кафе. И той вика, ще идвам от Билиси, викам, после към Берлин заедно ще ходим, нали така. Попитах за Берлин, защото да. Би било хубаво, нали? Еми, трябва да си вярваме, според мен не е невъзможно. Това е снимка в Литва, нали? Гледам знамето отзад, изглежда... Това е... Точно така. Това гледам литовското знаме отзад. Това е послед... Да, тук ни биха там, като гости. Да, и си... Това е в Литва. Представям какво означава да победиш Литва на баскетбол. Ние си оговорим като нещо реално, което се надява да не случи на 1 юли. Нали... Надъхваме се. Да, този отбор на Литва... Те са абсолютно възможно да докарат играчите си от NBA и от Евролига и така. Това ще я кажа, че нали, Хомичус, Марчелионис и Сабонис са само началото, ама след тях следва постоянно. Едно е сигурно, че ще ги пробваме. Сега дали ще ги биваме, не знам, но ще пробваме. Този мач ли е по-възможно или този в Босна, или да не ги казваме на възможно или невъзможно? По-силният отбор, но все пак е в България. В Сараево... Пък са класирани сега. Те верно, че всяка победа е важна, ама сега пак могат да ни подценят или не може да ни подценят. Е, поне се надявам. Надали. Значи с това класиране на европейско, ние те ни биха там с Родрика, но ние им се държахме, видяха, бихме Чехия, бихме Латвия, преди това Франция. Няма не, така да ни подценят. Като гледам, че се събират и те рано имат две контролни срещи, играят с Латвия си, разбира, че подходят сериозно. Контроли играят с Латвия? Играят две контроли с Латвия. С Латвия. Mm-hmm. Ние играем на 26-ти страхотен матч в Сърбия. Има ли час в Ниш, играем с Сърбия? Час за зрителите да. Имаме ли? Имаме на 26-ти 19 часа в залата на Ниш. Че е една хубава зала, голяма. Да, малко стара, ама хубава да правяме. Ще я напълнят. И ще напълнят ли според? Ще напълнят. Да, има хората, много его къде е Ниш вече. Да, да, много да от българи. Да, 19-26-ти. Ми ще се пада сълта неделя, нещо такъв... Неделя, да. Неделя. Но... Че после в Босна ще е трудно за да час. Първото ми пътуване на някакъв национален отбор, мисля, че вие бяхте тренер 2000-та година в Тузла. Ми, вече съм забравил. Почти съм сигурен. Точко Стойков играеше в Италия, някъде го взехме по пътя. Мисля, че вие. Бойко Младенов беше в отбора. Пътувахме и сега предишната квалификация с автобус до там. Но, имаше много трудни връзки с самолет. Сега обаче има през Истанбул много удобни връзки. Няма да, но причиня, пътуването е лесна работа, ама със самото атмосферата в Босна е много тежка. Да. Чудо, те са тежки националисти и отбора им е силен. Така че не мога да преценя къде. Може би тук в България е една идея по-лесно да бием. Да бием Литва. Как само? Там, не знам. Как само звучи? Всяка такива победи и класирания дават ли ви повече самочувствие на треньор или вие сте си го получили и не се налага да ще се дават ли? Да, дори да, сега си казвате, станах по-добър или добавих още нещо? Ама аз съм абсолютно убеден, да, че се уча непрекъснато. Това го разбрах в годините. Като бях млад треньор, сядайки на пейката от терена долу, бил съм на високо ниво състезател и национален и клубен и така нататък, бях убеден, че знам всичко. Че всичко знам. Бог да го постигне. Значи вие не правите изключение от всички млади баскетболисти, които знаят всичко, нали? В годините почнах да разбирам колко много не съм знаел. И чак последните няколко години вече имам такава увереност, че по-назнайвам повече неща. Пешич, треньора сега, който е на Сърбия националния, бол известния Пешич, ми каза преди години, вика, виж какво, трябва непрекъснато да се учиш, и да гледаш мачове и семинари, и да разговаряш, и да четеш и информация, и да разговаряш с други треньори, защото непрекъснато идват млади треньори, които искат да ти вземат местото. Ако лежиш само на старите лаври, това дето си знаел, е катастрофа. И аз много слушам моите ми колеги, които са в щаба на националния отбор, те всичките са млади. Давидов Ангелов, кой е там четвъртия? Митко Ангелов, Васко Христов и Георги Давидов. Да. Васко Христов, не ли също? Да. Но и само с Удо и където съм имал треньори, много ги слушам, защото много се научава от нещо. Ако се правиш на някакъв велик, много бързо ще те разкрият. Не може. Няма такъв, който да знае всичко и да не се учи. В един момент не ви ли беше малко мъщно, че бяхте малко далече от големия баскетбол на клубна национална война? Не толкова отдавна. Еми да, имах такъв един период. Там си запълвах времето с Кир, защото работих с школата. С деца работите на Рилски, да. Ама, макар че, дали, много хора... Като обичаш нещо, аз и обичах. Аз даже водих един отбор, тогава бях кадети, 16 годишни. Ма той Иван Липичев и той водеше, дето Липичев е шампион на Европа. Така де. Ама иска да кажа, че то
има резон, нали, по света може би се прави нещо подобно, ли? Децата работят с най-добрите треньори, най-добрите в един момент, сега то не е задължително, нали? Ама и за треньорите не убиват да работят с деца на ваше ниво, защото едно дете сигурно от вас може да научи неща, за които от младия треньор в клуба, а пък ако ги не ги научи на 10-12 и не му ги каже някой, на 18 вече е късно. Не, мене, това не ме притесняваше, радваше ме това нещо. От късността, от големия баскетбол, да, това е боли. Но работата с деца, това е голям кеф. Аз ходих при всички отбори и ги познавам всички деца на Самоков и ги следа в момента как се развият. Това е голямо удоволствие. Ама не ви беше, не ви беше. А там какво случи? Или е минало за минало вече? Е, нищо. Значи от момента, в който станах треньор на национален отбор 2019, се преместих тук и на работа в федерация. Да, да, не, ама защо стигнал там да... Вие бяхте треньор на Самоков? Еми аз бях 6 години. Нормално е да се търси някаква промяна сега. И нормално е помощни треньора ми да стане, това е съвсем разбираемо. Не съм си тръгнал обиден или нещо такова. Няма вечни треньори. А в национален отбор кога ще бъдете? Сега след европейското имате ли договор? Значи до националния отбор не знам до кога ще бъда. Сега имам за цел да влезем в следващия етап на световното, да се представим добре на европейско и така нататък. Ама да, договор да, стича ли да с, имам сили, с, Берлин, с берлинското участие или изтича ли ви договор или не? Или то при вас там? Договор, да, договорът ми е до края на година. Да. Нещата, отношенията между мене и Гушков не опират до договор. Опират до... Ако как... успеем да вземем победа или... Чехия да загуби два мача и да играем в следващия етап, той кога ще бъде? До година ли? Или още тази година ще мача? Първите два мача са още през ноември. Преди европейското и така ли? Два мача 20-26. Два от световната квалификация сега ще има през август. Да. Ако успеем да се... Първите два, после са ноември и после февруари. Да. Ако не се класираме сега, пак август месец почва предквалификации за следващото европейско. Така че август месец пак има мачове и ноември има. А ние защо ще играем предквалификация за европейско, сме класирани на самото европейско? Защото е такава системата. Сложна е сега. Да. Но така или иначе ще играем предквалификации, въпреки че само след това, след една седмица ще играем на самото европейско. Да, почваме предквалификации за следващото, а след това е само европейско. Ама, не мога да намери ФИБА, се е видяла в чудо с тия отношения, които има с да. Евролигата, с NBA и не може да намери тъй наречените прозорци. Се чуди какво да направи, кога да си направи състезанията. Много неприятна ситуация. Ние, европейските им първенства станаха на 4 години. Бяха на 2. Бяха на 2, да. На 2 години за отбори като нас и дойде ми на 4. Това може да се случи като не отидеш на 2 първенства. Едно цяло поколение да не помериш европейско първенство. И в същия момент гледаш гимнастика, борба, штанги. То не са европейци всяка година. Ема така, ама тяхния спортен клубен календар пък е доста. Те нямат пък така, нямат но имат, евролиги. Но един спортист има шанс, когато всяка година имаш световно, всяка година все един път се класираш, все един медал ще вземеш. И сега представи си на 4 години квото. Много. Пили сте кафе с Коста Илиев, той нали там е в вижте среди на... Те, да, ама не могат нищо да направят. Не може. Да, просто допусна се да, това разделение на богатите клубове. Футбол стисках. Волейбол го няма. Футбол стискаха, защото тяхната федерация тя на политическо ниво някак си устиска. Нали? Видяхте, че Борис Джонсън каза, ако английските клубове... Там нали... се намесиха Борис Джонсън, Борис Джонсън той, като го гледам външния вид, той според мен никога, освен крикет и конен спорт, друг спорт не е практикувано. Иде реч за страхотни интереси и пари. Да, но самия той каза, че английските клубове веднага ще ги махнат от Висшата лига, ако отидат в частния турнир, като баскетбол. Да. Се намесиха там на огромно ниво. Тук се изпусна в един момент, не се оцени каква е белята, щетата, каква ще бъде. И сега е олеле майко. И няма, и не изглежда, нали, някой път, аха, тук нещо събереме, ще говорим, сега Евролията май ще сменят Жорди Бартомео, май нещо има негодование, ще го сменят. Не знам дали персоната е важна в случая. Не, ще сложат и те, чувам, че имат проблем, искат по-големо заплащане, не е достатъчно това, което получават от Евролията. Да. Разходите са им огромни, но създадоха страхотен продукт. Не може да... Факт. Значи, толкова интересно състезание. Аз лично гледам Евролига много повече и много по-малко NBA. Чак сега финалите, като почнаха.
гледам. Аз това ще кажа, вие като говорихте за, за господин Ефремов, че е любител на NBA, какво му харесва на NBA? То там е нещо средно между шоу на Бионсе, нещо друго и малко баскетбол. Сега в момента се пазят и играят много сериозно. На финала на Golden State с... Да. Да, сега защото вече... през средовния сезон то е едно нещо, което сигурно пали някакви хора, ама... Еми, това е направено за пари основно и те се кефат, американците обичат гледци. Те, например, страшно обичат All-Star Game-а. Пълна, който от година на година става все по... Абсолютен метап. Абсолютен метап, да. Въпрос на култура, аз с него мога, но Евролигата е страшен продукт. А вие български баскетбол, кой ще направите една лига, която да опакова добре продукта? Че... То има национална лига, то няма национална лига. Лига и се слушах, Лучо Танев нещо говореше за футболната лига, същия проблем с баскетболната лига. Лига се прави от хора съмишленици, това трябва да бъдат президентите и собствениците на, на клубовете, които да седнат на една маса и да върват в една посока. Интересът да бъде общ, не на Левски, на ЦСКА и на Балкан и на Йоски спортист, общ да създават продукт, да създадат правила, да си намерят менеджмент и да се самоуправляват. Това не е работа на федерацията. Така, федерацията трябва да развива спорт, държавните първенства, подрастващи, евентуално жените, където няма лига, националните отбори, училищен спорт, студентски спорт и това нещо. А лигата трябва да се самоуправлява. И това не може да го направим 20 години. 20 години. Това е въпрос да седнат тия хора и да направят правила. Няма нужда да ги измислят, просто взимат от Испания. Или... Ама те според мен не си вярват. Един на друг не си вярват и да вземат правилата, не си вярват, че си ги спазват. Не, много се залите по лични интереси, по клубни интереси, а те не носят нищо особено. Аз разбирам да делиме някакви милиони. Нищо не делиме и не може да направим лига. И по този начин само името е лига. Но по-добре се администрира от федерацията. Сега не стига, че и федерацията отнася всички скандали. Има лига, има менеджмент, има всичко и всеки скандал отива в на главата на Гушков. Не съм съгласен. Мина, че готвено се карате в баскетбол. За разлика от волейбола, където те се карат, ама не е така публично, при вас така да, публично се карахме, много беше голям кеф, като се карахме Тити и аз, като бях на ЦСКА и той на Левски, това беше най... Да. Питали сме дали нарочно не го правим, а не сме го правили никога. Е, вие играехте заедно в футбол? Ми играехме заедно да, в футбол. Да, всяка събота и с Жоро Младенов, вие, ти е тук на... Да, бе, играхме, в Южния парк играхте в футбол, но не сме го правили нарочно, не е било театър, защото да. Как някакви скандалите, избиванията, викам. Нарочно да предизвикате интерес. Ти не оляга, за разлика от вас, ти продължава. По-рядко, ама като го запалят, тук го бяха по-запалили преди 20 дни. Беше се по-успокоило, запали пак. Подпалил малко. На него не му е лесно, той милия. С всичките опити да спаси Левски. Ще го спаси той. Мислите ли? Да. Сигурно се надявам, защото сега пък остава ЦСКА, както казахме в началото, да се появят в лигата, пък Левски да изчезнат. Много тежки времена са, много трудно. Много е трудно. И защо ето държавата в Европа, милиарди влизат от всякъде, пари хвърчат милиони, милиарди наляво надясно. Тая държава, тук нали в началото за политика си говорихме, всеки в момента иска нещо. Държавата, това държавата, но това тук трябва ма той получава... Кирил Петков да тропне малко по масата и да каже, ало, сега я спрете малко, кой откъдето свърне и почва. Ние Борисов го обвинявахме за това, ама виждам, че Кирил Петков и неговите хора не правят нещо. Даже са малко по-щедри, имам чувство, че нали сега криза, такава онакава, доста щедро. Не от джипката, от други места раздават парите. Така, така да се управлява, ние това да не е бездънна яма. Ние не може и да печатаме пари, да откъде ги вземем. Така е, ми вземаме кредит. Аз съм икономисъм, а то е по логиката. Просто ние като гледам какво раздаване, ние се окажем много, много богата държава. Така изглежда. Ма постоянно на някой нещо му се дава по-много. Да. Та затова казвам, че... Така не се управлява. Не може. Трябва да се застане малко и да отнесеш негативи, защото иначе раздаването... Е, сега искаме да бием Литва, сигурно бюджета на тяхната баскетболна федерация е десетки милиони или поне няколко. Бюджетът им е много по-висок от нашия, но самите играчи са много по-платени от нашите играчи. Е, да, ма тя федерацията не... тя федерацията не плаща на играчите, нали? Така че... Да, тя федерацията не... И да имаме повече пари, няма да дадем на играчите, стига да ги имаме, ама... Значи, националният отбор е
въпрос на престиж, не, играчите пари там получават символични. Знаеш колко взимат националните играчи, искаш ли? Да, представя си, но... Ми 50 евро за матч навънка и 50 лева за матч вътре. 50 лева? И лева. Това е като, как се казва, това са командировъчни. Командировъчни, да. Или джомни. Така ли? 50 евро. 50 евро е за навънка. А по време на лагер получават ли? Не. Не. Получихме премия за класирането на Европейското първенство, 100 000 лева, обаче ние, аз бях ползвал 25 играчи и всеки трябваше да вземе, да, нещо. И щава ни още 7-та, 32 човека. На 100 000, 32, добре. Това беше. Поравно ли въпреки това, според... Да, ама Георги Гушков ги осигури и 100 000 лева разделено на 30, нищо 3. Малко, ама трябва да ги намериш 100 000 лева, те не са тук така. Защо големите фирми ги няма в баскетбола? Те въобще спорта ги няма. Какво ги, какво ги плаши? Да, няма ги в спорта. Еми, защото очевидно освен, не сме продукт. Освен на бет компаниите, другите ги... Най-естественият път за бет компаниите за реклама е спорта и то там, където се залага. Значи залага се основно на футбол, баскетбол, волейбол и сега другите, тенис, не да знам на какви спортове. Тук говоря за традиционни български. И съвсем нормално е тия бет компании да търсят. Но те... Също не са бездънна яма, също пазара ни, ние не сме 100 милиона или 200 милиона, така че не могат да огреят всички. А другите компании ги няма, защото не сме достатъчен продукт. Ако ние сме някакъв продукт, те сами ще се появят. И всичко опира до лични разговори, до... Защото имате телевизионно покритие някакъв вид, медийно прилично има отразяване, публика в някои зали, да. Има, тоест има някакви предпоставки. Еми, виж, има бюджета на клубните ни отбори в лигата, в мъжката лига, те е доста голям. Значи малко неестествен даже. Да. Много по-високо от това на волейболните отбори. Те на национално ниво имат по-добри успехи, но към баскетбола като интерес и ниво, според мен е най-доброто. По-високо от футбола, гаранция. Защото всички български играчи без Везенков играят в България, силни, плюс много силни чужденци. И така става. Като казахме бет компании, като чуете за залози в баскетбол, надавате ли ухо или сиката? Чувам. Защото се чува често сега. Чувам, аз... И да знаете, няма да кажете, ама не, говори се... А не, аз ако знам, ще му откъсна главата на някой, ако разбера. Защото аз съм такъв човек, през живота си никога не съм участвал в нищо. Не е платен матч, не има матч за залог. Приятел, колега, треньор, преди 15 години му трябваше един матч много и му казах директно, няма шанс просто. Не преди 15, преди повече бях тренер на Славия. И толкова силен отбор бяхме, че въобще могахме да загубим и 10 матча без значение. И те имаха вопиваща нужда. Много близък мой. Ема вие тогава бяхте Славия Виз 2, не мога Виз 2 да загубим. Ами... Ще дойдат момчетата и тогава ще питат, що загуби. Жоро, па най-лесно беше да му кажеш. Драма да това. Не, му казах изключено. Това е... Никога няма го направя, защото това е спорта на майка ми, на баща ми и на Господ гледа и аз няма не мога да мигна. Така че... Но чувам, че се случва това нещо и ми е много неприятно. Много ми е неприятно. Има някакви опити, нещо декларации и нещо не знам си какво, обаче... Само слухове. Това нещо може да бъде отстранено единствено и само от властите, от прокуратурата, която да захапа някъде някой случай и да го разнищи до края. Такова не се случва. Не само у нас. То не се случва. Да, това ще кажа, то по света не се случва. Защото, да, не нали, само у нас. Ако нещо случва и у нас, то не... Вече опира до треньора и ръководство в някой клуб, които държат по-здраво в нещата. Но за съжаление... Това може ли да стане зад гърба на треньора? Вероятно може, нали? Със сигурност. Играчите могат да го, каска, да го сготвят. Както и чувам, че се случва. Абсолютно. Да. Особено като има такива резултати, хендикъпи, точкови разлики. Много неприятно. Много неприятно. Но съжаление го има. Не смятам, че е толкова разрасло се явление. Поне в баскетбол. Да. А има... Футбол, предполагам, че е доста повече, така се говори. Трябва да работят и клубовете, да работят и държавата, да работят и властите, да работят за едно такова нещо,
Не виждам някакви страхотни усилия в тази насока. Хайде да не сме песимисти в края на разговора, да не. Стискаме палци, да играете добре на 1 юли, на 4 още по-добре. Да имате хубаво лято, ви пожелавам спортно. И аз много се надявам да се здрави. Това ще бъде важно за всички, защото... За всички. Трябва да са... Много важно да са здрави. Нямаме толкова много това да си пожелавам, да работим в настроение и да дадат хората да ги зарадваме. Пък спечелим някой друг мач. Бе рекет. Добре, благодаря много. Благодаря.